Мале! Какво трябва? Клякам ли са? Айде надясно сега. Правим една обиколчица, така хубава. И само лески, мате. Не, край. Давай, можеш. Само да не те изпусна. Едно. Мале, 5 ли трябва, бе? Толкова ли съм тежка, бе? Не бе, леки. Две. Като баба се носи. 4. Мале, заболя ръката. Ами ако не си правил тренировки, ето. Браво! Въпреки това се справи много добре. Не ме пребиха. Аз съм много щастлива от този факт. Ти си спечели много честно едно преживяване от GiftTube. Можеш да го отвориш и да разбереш какво те очаква. Крис, казва 4 часа на моят четем, бе, луд. Да не го гледа, мама, това. Той и на английски стига. Добре, аз ще го прочета. Айде, Ти прочети го. печелиш 1 час в Secret Spa. Ще ми е нужно. Хареса ли? Ти обичаш ли спа? Не съм ходил, ама ще заобичам. Благодаря ти много за участието. Справи се супер. За нищо.